Скъпи приятели, този петък очаквайте най-лудите. Ванката, Папаза, Жабата и Джоков. Който иска да ни гледа, момчета, кажете. Който иска да го гледа, искам да го споделва, да го лайква и камбанката, и в YouTube се случи, в Facebook, и в TikTok платформа. Така. Коя е датата? Кой ден? 8 петък. Колко часа? 20... Колко часа? беше? 20.00. 20.00. Така, Папаз ти? Аз също го пожелавам. Нека да има много гледания. Това е много интересен подкаст. И пожелавам на момчета да върват все нагоре и да имат такива забавления. Джоков? Да последвате профила и нека да подкрепим Жабето, бригада Нов дом. Беше много приятно с тези хора и ви очаквам в петък 8.00 статия най-големия смях и най-готиния подкаст на Жабето. Цъкайте, споделвайте! Успех!